за да я ходя. Това е втората част на видеото ми. Днеска ще строим къщата. Както виждате, аз съм много в скачането и не искам... What? Тролнах се. Аз мислех, че пък имало и аз. Фейлче. Помня първите ми айтеми в гейма. Да знаете, че тук нощта е мега бързата. Вижте колко е бърза луната. Ох, играта нещо почва да ми лагва днеска. Отварям се честа и си оставя. Това не го бях забелязал. Оставям си флукса, това нещо не знам какво е. Я да го погледна. Какво прави? Оле, вече разбрах и не искам да го използвам. И колко много неща. Вижте, вече слънцето изгря, пък аз направих бъркотия през нощта. Даже ми останаха още блокчета хора. Само че отвънка... Да, уф. Еми... 4. Ей, така ще стои вече. Няма повече да използвам тези неща на 100%, защото видяхте колко са разрушителни. Но, Добре. Тук ставяме тебе и тръгваме да търсим натам. Или пък просто да спорят на долните. Да. Написал съм си. Ако сте чули това, аз ще трябва да го изрежа. Добре, ние дойдохме тук с някакъв и сега не знаем на къде да отидем, за да влезем. И да знаете, че не сме научите.
Той гигантския е бил точно до... Кой е той? Вече знам кой е. Това нещо не може да се чупи. Но е яко. Дай да щупя малко от тези блокчета. А то е... Добре, аз се махам от тук. Чувате, не ме притеснявай, това ще е за сега. Довиждане.